Доктор Галили, вие отново сте в България, но само за 3 дни. Използваме възможността да ви зададем конкретните зрителски въпроси към вас. От кога прилагате този метод и кое е специфичното при него? До сега съм помагал на над 25 000 пациенти. Прилагам го от 8 години. Най-уникалното при този метод е, че чрез помощта на ултразвуков апарат мога много точно да определя вената, която създава проблем, и да я излекувам, като я склерозирам със специално вещество. Това е много щадящ и ефективен метод за пациента. Всеки страдащ ли може да се подложи на такава манипулация или има и някакви противопоказания? Общо взето, при почти всички страдащи от разширени вени, може да се приложи този метод. Тук няма никаква анестезия. Хората могат да се върнат веднага към ежедневните си задължения. Има съвсем леки странични ефекти. Малка болка понякога. Отцветяване на вената, които с времето изчезват. Много рядко се случва алергия или тромбоза на дълбока вена. В повечето случаи, след приключването на лечението, което може да е минало с 1, 2 и рядко 3 манипулации, никога повече не се появяват проблеми с тези вени, тъй като те са склерозирани и съхнали. Тяхната функция са поели другите околни съдове. Ако сравниме този метод с другите методи, какво можем да кажем като специфика, като разлика? На първо място, той почти няма усложнения. Изключително лек и щадящ за пациента в сравнение с тежките отворени операции, където много от пациентите не са подходящи за тях и в над 60% от случаите получаваме рецидиви. А защо тези класически отворени операции крият рискове и не са много успешни? При тези операции около 60-70% от случаите не са достатъчно успешни. Често се появяват хронично наранявания на нерв. Това е при 1/3 от оперираните по класическия метод. Колко до сега са излекуваните пациенти в България? Повече от 300 пациенти имам само в България до сега, в рамките само на 1 година. Сега дойде време да ви представи втория